Top Master Professional представя лазерен измервателен уред TMP-40. Лазерният измервателен уред може да измерва обем, площ и разстояние между две точки, като получените стойности могат да бъдат запаметени, както и да бъдат събирани и изваждани една от друга. Технически характеристики. Обхват на измерване от 0,2 до 40 метра. Точност на измерване плюс-минус 1,5 мм. Мерни единици, метри, инчове, футове. Осветление на дисплея. Звуков сигнал. Автоматично изключване на лазера 20 секунди. На уреда 180 секунди. Съхранение на данни 99 измервания. Резбови отвор за поставяне на статив. Измерване на разстояние. Измерване и калкулиране на площ. Калкулира площта само с две измервания. Изчисляване на обем. Обемите на помещенията се калкулират автоматично само с 3 измервания. Проследяване на начална и крайна точка. Индиректно измерване на височина. В случая изчислението се извършва по теоремата на Питагор. Двойно индиректно измерване на височина. Индиректно измерване на част от височина. Top Master Professional представя лазерен измервателен уред TMP-40.